Накратко, HBOTA и 3.1 е изключителна пробиотична формула с троен ефект върху патофизиологията на IBS. Няколко клинични проучвания доказаха нейната ефикасност, като демонстрират подобрение в качеството на живот, висцералната свръхчувствителност и стомашно-чревните симптоми при пациенти с синдром на раздразненото черво. Клиничните данни са потвърдени при кавказска и латиноамериканска популация. При пациенти, страдащи от по-тежки и рецидивиращи симптоми, HBOTA и 3.1 може безопасно да се комбинира и с антиспазмолитично средство. HBOTA и 3.1 може да се използва и при пациенти с непоносимост към лактоза, с или без съпътстваща диагноза IBS, тъй като подобрява симптомите на лактозната непоносимост. И накрая, експериментите инвитро и инвиво, проведени в съответствие с най-високите стандарти за безопасност на Европейската агенция за безопасност на храните, показаха, че продуктът е напълно безопасен.